Здравейте, приятели, отново в днешното видео на риболов на шаран на диво. Както виждате от обстановката зад гърба ми, съм избрал да се опитаме да хванем диви шарани на реката. За целта съм избрал долното течение на река Тунджа, една река, която, както знаете, се слави с доста добра популация на шаран по принцип. Само че ситуацията в момента не е много надежна. Бях на това място преди 2 години. От тогава не съм идвал на това място и за моя огромна изненада мястото доста се е променило. На практика достъпността е станала доста по-малка. Наложи се да оставя колата малко по-рано, да взема багажа със себе си на гръб. Другото, което ми прави впечатление, е, че както това, така и останалите вирове, които са нагоре по течението на реката, са доста изоставени. Природата е започнала вече да си ги взема. Очевидно няма човешко присъствие този сезон в тези места, което за мен единствено е индикация, че риболова не е на ниво. Въпреки това, ние сме тук, разполагаме с 24 часа и аз ще се опитам да направя всичко възможно да излъжим някой дивак. Може да не е някой голям, но силно се надявам да успеем да фанем някой шаранче тук на това вирче, така че ще ви оставя с няколко кадъра от мястото, на което се намирам, след което продължавам с стратегията на риболова. Се намираме на река, а реките имат една характерна особеност пред всички останали водоеми, на които ловим шарани, и това е наличието на течение. Аз мисля, че точно там трябва да бъде фокуса на днешния риболов. По принцип всички примамливи места, сенчасти, които се намират под клоните на дърветата и някак си така изкушават с присъствието си, в момента ще останат с по-нисък приоритет за мен, защото аз смятам да започна риболова и да се фокусирам в и около местата на течението на реката. Проверил съм дълбочината, около 2 метра и половина, каменисто е дъното, точно където е течението на реката, така че в моя случай ще започна да разполагам трите върлици последния начин. Една върлица ще сложа на границата, течението с тихата част на вира, втората върлица ще бъде разположена в течението, и третата върлица ще бъде на следващата граница, течението от към тихата част на реката, от другата страна, близо до отсрещния бряг.
Така ще бъдат разположени въдиците и като за начало не смятам да експериментирам много с тръвта. Ще започна с по 3 зърна на всяка една от трите въдици. Като всеки път на нанасене ще променям местата, малко или много, ще влизам повече в течението или съответно ако имам удар в течението, ще вкарам втора въдица в течението, ако в тихата част, там на границата между течението и по тихата част на вира, ако там имам индикации, съответно ще правя необходимите промени, тъй като не разполагаме с много време, затова трябва да вземе максимума от ситуацията в момента в този вир. Така че, нека сега да разгледаме техниката, с която ще разполагаме. Как ще конструирам линията, с която ще работя. Така, и трите въдици ще бъдат с една и съща конструкция. Ето вижте, в началото започвам с повода. Използвам съвсем обикновен, както ви казах, варена царевица, три зърна, без аромат. Смятам да започна без никакви аромати този риболов. Тъй като сега е юли, мисля, че няма никаква нужда от аромати. Ако съм тук през ноември, тогава евентуално ще експериментирам с ананас или някакви други такъв тип аромати, но в момента започвам този риболов с чиста варена царевица. Тя мирише достатъчно апетитно и сама по себе си. Не използвам халкичка, в случая, както виждате от самия монтаж, използвам шлаух, който е фиксиран точно на място, където е пойнта на куката. Куката е втори номер, размера на куката не ме притеснява тук при реките. Оттам нататък имам и около 14-15 см повод, дължина на повода и завършва с противоплита шлаух. Слагам го в случай, че дребните риби подмятат монтажа, да нямам някакви проблеми с заплитане. Не го правя с цел да хвърлям от ръка, нали? Нямам такива намерения в момента. Тук стигаме до по-важната част, нали, на линията. Виждате, това е уловото, което в моя случай е 160 грама. 160 грама улово с такава форма или ако имате грипи, още по-добре. Те са достатъчно стабилни, това течение няма шанс да ги измести. Системата за закачане на уловото е Safety Clips, след което имам 15 метра шок лидер. В случая използвам конусовилен шок лидер, който е монофилен. Той започва от 0.33, колкото е самата основна линия и достигам до 0.60, ако не се лъжа. Така че доста здрава линия, доста добра възможност, ако шарана влезе в някои клони, закачки и така нататък, да имам време да го задържа, докато вляза с лодката и евентуално да проведем някаква кратка борба. Надявам се това да се случи, в момента в който го казвам така, усещам, че се вълнувам за този момент. Дано да имам късмет. Честно казано, разчитам всичко да се случи през нощта. Обикновено е така тук. Трябва да съм безкрайно тих, без осветление, без никакви движения и някакви форми на присъствие. Ако трябва, ще си легна по-рано, тихичко в палатката и ще очакам удари. Надявам се да няма много силно течение. Това, което ми прави впечатление, е, че има много накъсани треви. Тези треви се късат по-нагоре. Видях по реката, че има доста треви. Късат се, закачат се по линиите и създават проблеми, въпреки че течението не е в състояние да отмести уловото, да го махне от риболовното място, закачат треви и те правят фалшиви индикации на сигнализатора. След малко започваме с по-съществената част, самото нанасане, нали, на въдите.
Така, след като заговорихме за триви, за течения, за всичко, което може да смути, да изобщо да не ви позволи да спите през нощта, всичко това се носи от течението на реката. Има едно простичко решение, което аз много често използвам, върши чудесна работа и е доста ефтино. Това е да използвате задно улово. Вижте един пример за задно улово, което всъщност съм си направил съвсем сам. Така, това е едно улово, грипа, 40 грама, което е закачено с ухото си към един вирбел. И това нещо се поставя на линията. Веднага пред върха на варицата освобождавате шпулата, закачате грипата и пускате. То пада непосредствено пред върха на варицата ви, на дъното, и по този начин не позволява натрупването на буклуци по линията. Всичко, което минава на практика по реката, ще бъде над линиите ви. По този начин няма да имате фалшиви индикации през нощта най-вече, когато сте на штрек в очакване на удар. Така че тези неща помагат. Да видим какво ще стане. Така, риболова, този епизод е към своя естествен край. Нашите 24 часа изтекаха. Както виждате, аз съм облечен с почти всичко възможно, което имам. Хладничка сутрин е. И трябва да ви кажа, че съм невероятно очарован от мястото. Спокойно мога да се загубя за 10 дена тук. Какво остава за тия 24 часа, с които разполагах? Така, да минем на риболовна тематика. През нощта паднаха и трите варици. Две от тях, които бяха разположени на границата на течението с тихата част на вира, паднаха с кефал, за съжаление. Не големи кефали, но това е. Средната варица, която беше поставена в течението, падна с шаранче. 1 кг, но трябва да сме позитивни. На това трябва да се радваме. Като цяло, моето заключение е, че няма шарам в момента във вира. Това е някаква случайна риба, минаваща, нищо методично, но продължаваме сме позитивни. Аз се радвам на всичко, което се случва, защото, както се казва, и най-лошия ден за риба е по-хубав от най-хубавия ден на работа. Останете със здраве, всичко най-хубаво ще се видим в следващия епизод.